Сега ще видите най-смешното. Генерал си тръгва, всички тъгуват. Наредили се са около. Да намерим време обаче. Добре, другия път се виж, че се дига Ма не бе, той ми се кара, аз се тропам, ма не, тя... Що се излагаш? Явно се познава. Не си гледал оня как фащаше так. Ай, и десятки има той изкара. Абе, генерал си тръгва и всички тъгуват. Бах, момент. А какви бе? Не е клипе, ще снимам. На някой ако ще дава сомове да ми ги карам, Всичко е закона направено. Наведи го малко. Напъбнаха ми циците ми. как после ще Първи номер, почерпим. първи номер. Фране, виж канджичка, бе. Виж. Това е бата. Това е канджата. Това канджата, не, той е спри него, той се застрами. Какво? Каква е неговата? Човека в анал най-големия са. Твоята е с някакво такова... Да, мека, не чупещата. Да мога да има шанс рибата. Мека китка, мека китка. Моята ли е селска? Не бе, да, тук... Говориме за един. Твоята ли е това тук? Твоята ли? Това е кувърта. Не знам се, аз не знах, че... Я я изведи да Значи, видим. ако накрая се не е селска, моя тук беше. Я да видим. Как беше то си десперат? Скрива е, той е такова за... Не, че е селска, ма е Дай бе, дай бе. Не бе, той скрие. Тя е някъде. И два ножа има обаче, за големи суми от двете страни да ги подбрадяват. Момеката релиз ли е това? Смърт с орехи. Да не мога да релизваш сон с това. А? Не мога. Релиза е време, пускаш и после отиваш и го взимаш на 100 метра. Остави тази работа. А с нашите, като ги боднеме, по-живи стават. По-живи става, да. С нощи оне като го боднах, пипируда бас, което така. Като живея повече, дай ми зор, мен. Гочето вика, докара го, Гочето вика така, после така. А вика, мари бе, ма! Така. А вика, мари бе, ай, че го отървахме, той шава. Вика, дай канчето. Професионал. Секунда, тук. Нали? Стой. Дай. Той вече генерал се виждаше. Хвърли телефони. Ами аз съм бъдиш човек, въпрос на време, разбираш ли? Да се става генерал. Въпрос на време, теб няма и в учебника по история вече. Краси, каква е тази система, бе? Само влакно и една кука накрая. Това не е кука, това е... Закачалка ли? Не бе, кажи бе, това за какво ще го направят такова? Аз не го знам вътре кое. Въже, бе. Не, това да са... Ето виж. Нищо, въже, няма нищо. Ако не беше така, нямаше да питаш. Въже и Слав. Тук свършва куката? Да. Да има шанс рибата. Какъв шанс бе? С тази кука 8-3. Малко излагах, бе. Вече ще наливам 3 пъти чашата, ако ми направиш една такава кука. Даваш 12 лева и си готов. Пари всеки може бе. Ти път за 12 лева ли? Аз пари не дам бе, кой ще... 12 лева във форума върват по 120. 12 лева за... Добре, а? 10% от цената му я даваш и пак превери се го и оплака. горе на завоя му дигни палката. И ще ми набачкаш 10 мен, какво ми правиш? Право ще вземеш неговата. Неговата плюс още 9. Полицейски И 20 ракия. кинта за изпът. Да. И за изпът, да, ще седи. Че му изгорели свещите. Седи ми ще почерпа даже. И Фране, това сега като напусна системата, тия пенсионерски карти, да си му ги дадат, вървят ли бе, глобявате ли ги такива пенсионерски карти? Виж как се усмихваш. Абе, двамата колеги. Аз съм винаги с голямата усмивка. Да, аз съм има и още колега. пенсионерска карта. Ти си Значи, след един месец. Много те е хубаво. Сега на живо виждам. Преди беше поснал тази тема, разправя с някакви фирми. Такова, абаш има някаква голяма. Такова 3-0, 4-0. Генерал. Това си е скука. Краси, хубава кука се имаме, сега какво да говорим? Това нали не е правилно от готова кука? Готово. Имам и от Кърмак. Тя пак е хубава. Ма тази си оригинал. Това е голямо нещо. Това ще ми да взема нещо.
Това си влиза и в устата, защото е много готино отвътре навънка да му вкараш. Нали, Не, отвън леко като го боцнеш и няма грижа. Вънка рискуваш да му дадеш хрилети и тук нали се сещаш, дето ти го беше писал, има едно... Да, кървящо. Да. Ние изпуснахме сом през череп. 22 кила. Аз го бодах. Може ли да му направите? Так, маля, като текна тая кръв. Много кръв бе, много. Да, бе, като лучо там, И умря. подвена ли, какво има там? Умря. Аз ще да кажа нещо от форма, мама, ето ще такова, защото това ще го пуснеш. Няма да правя снимки, бе. Един сом видях там, доста кървяш. Верно? И аз съм го виждал. Гаран се е дал ферам, я и викам. Кой бе? Аз съм го виждал, дед го релиз на лямата Да. през корема. Кой е това, бе? Един. Добре, кажете кой да видим. Канджата беше... Канджата беше кукишка малка, ама аз като видях... Канджата беше фи 16, брат. Като видях за каква дупка и за колко кръв. Роксер. Къде е това? Миналата година един го порязахме, къде бе? Тук беше бивака, бе. Значи отзад, за да умре бавна, такова едно да изпадне... Да, Почини, нали? Да, естествена смърт. Не да умрем и да почине. Да, леко, както свърши опашката, е така сложи. И го пускаш, виж, той си да, бавна смърт, заспива си, Абе, без... там в ходилника има някакви... Все много Изтече му преспи. всичко, да, изтече му всичката кръв. Риба някаква. Рибата. Риба има в ходил. Има още. Две малки риби има. На мрежа деца били фанали. Каква мрежа, бе? О, две са... Лейката. Абе, снима, бе. Абе, Снима какви мрежи. Те не съм пускал аз мрежа. кой е пускал? Това не го снимаха последно. Намерихме. Тая садка отзад за тебе, твоята ли? Бъдеще, това са милиони евро. Кепа са бяха оплели, бе. Кепа къде се висеше от лодката и те си влезнали, бе. Коци си храни 3 месеца кучето с черен хайвер. Те бяха на... Взимай ги за салата. Кой ги служи? Вземи ги, нали ти искат бели, вземи ги. Кой ми иска бели? Това бели ли? Това е за чил. Чирус Карагьос. Али би, че си ходил на риба. Правих чирузе. Айде. Хайде, гаси. Гаси го лап. Гаси, че казваме монтаж.